Здравейте! Ахмед Мерчев съм от Алиено. Намирам се в фабриката ни в село Туховища. Благодарение на това, че преди няколко месеца завършихме 9000 квадратни метра бетон в фабриката ни. Т.е. това е основата за бъдещите ни големи производствени халета, свързващите и обходните пътища за тях. В момента имаме възможност да използваме част от тази бетонна настилка като импровизирана тестова писта за тестване на колите ни. Това, което в момента ви показваме, е именно част от тази пътна настилка. Това е северната отсечка с дължина 100 метра. Благодарение на тази пътна настилка реално си имаме собствена импровизирана тестова писта в фабриката ни, като дължината на една обиколка е от 300 до 600 метра, в зависимост от това по коя точно траектория обикаляме пистата. В момента сме на средната права отсечка, но има още една северна и още една южна. Тоест това, което ви показах пред малко, е средната отсечка с дължина 100 метра. Тя преминава, след нея следва, в зависимост от това в коя посока се минава въпросната импровизирана писта, но следва 50 метра участък с денивелация 3 метра, от който около 30 метра е силно наклонен участък с наклон около 13%, т.е. около 7 градуса. Сега минавам и през него. Следва южната, да кажем, права отсечка отново, която отново е с дължина 100 метра. Както споменах, това са свързващите обходните пътища за производствените ни халета, включително в момента се използват и за мобилните ни халета, които виждате от дясно. Вече има завършени мобилни халета с обща застроена площ 2300 квадратни метра и благодарение на тях фабриката вече функционира и, както знаете, в момента произвеждаме първия начален прототип на Алиено хиперколите, а премиерата му е съвсем скоро. Благодарение на тази импровизирана писта ще имаме възможност да проведем всички начални тестове на прототипа. Тестваме окачването му, спирачната и задвижващата система, съответно ускорението и спирането на права отсечка, поведението в завой, поведението при спускане, поведението при изкачване. Това беше отсечката с южната отсечка с дължина 100 метра. Следва изкачване. Той отново с дължина 50 метра. Всъщност, отде ви показах западното спускане. Това е източното изкачване. Най-странната му част от него е отново с дължина 25 метра. Наклон 7 градуса, т.е. около 13%. И се връщаме в изходна позиция. На средната права. Така, това, което направихме в момента, е 100 плюс 50 плюс 100 плюс 50. 300 метра дължина на обиколка. Също може да се дублира и в северната част на фабриката и така се добавят още 50 плюс 100 плюс 50, т.е. още 200 метра дължина на пистата и всъщност когато се обикаля по най-северната част ще се получат 4 по 100, тогава пистата ще бъде с дължина 400 метра, а в момента, така както минахме, с дължина 300 метра.
но имаме и средни обходни пътища, благодарение на които пистата може да бъде минавана на осморка и така дължината на тази отсечка от 300 нараства на 400 метра, на цялата отсечка може да нарасне до 600 метра. Виждате на север, откъдето може да се минава. Ето това е средния обходен път, от който когато минем, може включително да променим посоката на обхождане на тази импровизирана писта. Средната ширина на обходните пътища, т.е. средната ширина на тази тестова писта е 8 метра. Така че, макар да е нещо съвсем скромно, все пак е собствена тестова писта с дължина от 300 до 600 метра. И това е напълно достатъчно за началното тестване на прототипите ни. Тук пък има един по-широк участък. Предполагам, виждате, че го използваме за донати. Мога да кажа, че са с научна и изследователска цел, но всъщност са за кеф. Така, в момента съм в край отново на южната права с дължина 100 метра и тъй като минаваме в обратна посока спрямо първата обиколка, когато минахме пеша в случая пистата, първи път този участък, западния участък не беше спускане, сега е изкачване. Това, както казах, благодарение на това нещо, когато писта се минава на осморка, така имаме 4 участъка по 50 метра и 2 участъка по 100 метра, при което дължината и на обиколка нараства на 400 метра. Ако се завърта по най-северната част на фабриката ни, така дължината на обиколка ще бъде 6 по 100, т.е. 600 метра. Същественото е, че реално тези обходни пътища, които по проект, по-голямата част от тях ще са налични, когато построиме големите производствени халета, които припомням, че са с застроени площ около 14 000 квадратни метра. Те ще бъдат налични тогава, така че дългосрочно тази налична инфраструктура, пътна инфраструктура в фабриката ни може да бъде използвана дългосрочно като начална тестова писта за всички коли, които произвеждаме. Това, пак казвам, съвсем скромно е, но е напълно достатъчно за тестове с ниска скорост. Реално заради ограничената дължина на правите можем да провеждаме тестове с скорости от 50 до 100 км в час. Но реално имаме прави, стръмни спускания, изкачвания, остри завои и всъщност това за началното осъживяване на всяка произведена кола е напълно достатъчно. Разбира се, когато има необходимост, ще използваме и да окажем истински писти на други локации. Живи и здрави, след време се очаква да си имаме и собствена голяма тестова и състезателна писта. Но за начало тази инфраструктура е мястото, където ще извършим тестовете на началните прототипи на Елено хиперколите. Предимството е, че е налична в фабриката ни. 24 часа имаме достъп до нея, необезпокоявани сме тук, защитена е средата и може в безопасни условия да провеждаме всички тестове, които са необходими по съживяването за начало на началния прототип, а след него на девелопмент прототипите, предсерийните и серийните ни модели.
Върнах се отново в изходна позиция. Реално първата кола, която ще покажем да минава по тази импровизирана тестова писта, е началният прототип на Алено хиперколите ни. Както споменах, примера там му предстои. Така че едно от следващите видеа вероятно ще бъде именно с него, как минава по тази тестова писта. Когато големите производствени халета бъдат завършени, както споменах, това е част от свързващия вътрешен път в тях. Те са с застроен площ 14 000 квадратни метра и за да се свързват отделните сектори е необходимо точно такъв път. Тази каменна стена, която виждате пред мен, живи и здрави в бъдеще, ще се превърне в едно сериозно желязобетонно съединение, съоръжение, в едно сериозно желязобетонно съоръжение, и тук реално ще бъдат проведени първите краш тестове на някои от моделите ни. Тоест, общо взето засилваме колата по тази 100 метрова права и я блъскаме в съоръжението за изпитание, т.е. в краш центъра. Краш центъра ни всъщност, началният ни краш център ще се намира тук. Разбира се, след изграждането на съответното безопасно желязобетонно съоръжение. Идеята е да може да провеждаме началните краш тестове директно в фабриката ни. И точно за това по-отрано сме проектирали и вмъкнали в плана за строителство въпросните съоръжения, включително и тази пътна настилка. Както казах, планирано предварително и приоритетно завършено, точно за да може да провеждаме всички тези начални тестове директно в фабриката ни, съответно за да ускорим програмата ни за развитие и за разработка и достигането до серийно производство на Алено хиперколите. Денивелацията между северната и южната част е 3 метра и около 3 метра и реално там идва този наклон от порядъка на 7 градуса, т.е. около 13%, който е доста стръмна отсечка, но е идеална в случая за тестове на окачването и маневреността и изобщо проблемността на колите ни за начало.